абсолютно подобаваща атмосфера. Двата отбора са предложени от главния арбитър на двобоя Драгомир Драганов, който днес ще има може би най-тежката задача от всички, които ще бъдат на игрището, но още по-тежка задача ще имат Левски и ЦСКА да се подобрят и да се победят. Иван Антонов застава на вратата на Левски. Според първоначалната идея, системата на сините трябва да бъде 4-2-3-1 с Патрик Габриел Галчев като чист крайен защитник, Кристиан Димитров, Косе Кордова и Цунами са останалите в отбраната. Келиан Вандеркап може би като халф. Това ще проверим след малко. Карл Сухен е до него. Джевата Елджи Мили отива на крилото. От другата страна пък ще бъде Евертон, а Патрик Мисович ще търси поредна асистенция. Може би за централния нападател Рикардиньо. Страшно много проблеми за Николай Костов. Екипа на Левски заслужаваш да водиш тези два отбора и да бъдеш част от тях. Начало на двубоя в центъра на столицата наистина ще бъде превъзходно шоу. Така или иначе Джевата Елджи Мили получава тежък удар. Виждате и кинези от тиксото на врата му, който подсказва, че е подобен към шичен удар. Допълнително ще увеличи болката, която евентуално той изпитва. Рикардиньо преследва Густаво Босато, защото Юрген Матай беше надиграем. Густаво Босато е далеч от своята врата. Левски изпълнява бърз тъч. Топка в наказателното поле. Шанс за сините. Удар, който излиза аут. Евертон се пребори с няколко души в червено. А ние гледаме свободния удар, който Тобиас Хайнц изпълнява. Добро центриране. Удар с глава на Джонатан Линдсет. Сам на Линдсет като за начало. Да, Линцет отиграва топката с ръка и да видим какво ще прецени Георги Кабаков, който евентуално трябва да прецени дали Драгомир Драганов е допуснал явна очевидна грешка, не забелязвайки отиграването на топката от Джонатан Линдсет с ръка, защото със сигурност са норвежеца до косната. И нарушението е отсъдено. Драгомир Драганов потвърждава, че гол няма. За качките още един шанс за Левски. Топката вече е в наказателното поле. Там е Евертон. Търси Патрик Габриел Галчев, повежда топката с левия крак, прибира след това, пада на тревата. Остава Босата игра с топката, но беше ли прекалено агресивен в своите действия си Евертон? Сигурно Остава Босато играе с топката, въпрос е последователността на действията. Тук тялото на Босато скрива топката. И контакта го имаше и с краката на Галчев, и с топката. Нищо не така казва теорията. Цунами с глава. Кареасо имал е засада на човек, който преследваше преди малко подаване. Решение от Лаос Каршем според Драгомир Драганов няма. Той посочи контакт на топката от Каршем. Това беше жеста на Драгомир Драганов. Но дали пък изобщо докосва топката с Каршем? Сигурност не го прави. Много хубаво Джонатан Линдсет. Фернандо Каранга, шанс за ЦСКА. Брилянтно заставане, което довежда до спасяване на Иван Андонов. Като за дебют Иван Андонов изпраща добри 20 минути. А Скаршен преследва подаване в наказателното поле. Кордоба е готов да го блокира, но Скаршен докарва топката до Хайнц. Кордоба отнема чисто, доста агресивно и напредва. Разменя подаване с Джевата Елджи Мили. Мощен пробив на Кордоба, който довежда до подаване на фланга. Влизане навътре. Скаршен пресича паса на Галчев. Кристиан Димитров с много ключова работа, но Каранга е препънат от Иван Андонов. Драгомир Драганов извършва отсъждан нарушение и какъв картон ще даде на Иван Андонов. Жълт картон за Андонов. И веднага бейката на ЦСКА иска. Също няма нарушение. Пресичането на топката от Кристиан Димитров беше ключово, но след това беше изпреварен негов съотборник. Андонов докосва топката, Каранга също. Има хора, които покриват Иван Андонов зад гърба му. Не, всъщност човек, който чукна топката в страни, беше Каранга. Дигне засадата и малко след това играта пък беше спряна. Пада на тревата Фаетон. Трудно ще получи дуспа за подобно избутване от Вандеркап. Скаршем опитва да намери Каранга, но не успя. Първо дерби за Скаршем и Охене. Както и за Иван Антонов, за Патрик Мисович. Това са хората, които най-скоро се присъединиха на терена за двата си отбора, иначе Андонов отдавна е флески, той е юноше на клуба. Хайнц за Каранга, великолепен пас на норвежеца. Каранга стреля, спасяване на Андонов.
Майнц за Фаетон. Файтон стреля, спасяване, което идва с лекота за Иван Андонов. Ето ги късти подавания, с които Левски иска да изнесе. Галчев загуби от Тибо Вион. Вион пада на тревата, няма нарушение. Мисович, Махмутович пресича подаването, което беше или за Евертон, или за Рикардиньо. Каранга се бори, Цунами също, нарушение на бразилеца в синьо, също този в червено. Но румейците ще направят всичко възможно Иван Андонов да не запомни с добро дебюта си за Левски в професионалния футбол. Край на първата част, 0-0 между Левски и ЦСКА. Двата отбора показаха старание, което вероятно техните фенове ще оценят. А Иван Андонов така и не получи своя шанс, ами получава го днес. Вече има няколко спасявания, а Левски и ЦСКА вече играят на националния стадион. На трибуната е емоционално. Това са тези първи 7-8 минути от втората част. Файтон. Кристиан Димитров удари изключително тежко футболист на Левски, който изглежда наистина с спешна нужда от медицинска помощ. Драгомир Драганов обаче оставя играта. Карясо извежда спас за Тобиас Хайнц. Много тежък удар понесе Келиан Вандеркап от Кристиан Димитров. Много, много сериозен удар. И начинът, по който падна Келиан Вандеркап, направи така, че феновете на Левски да искат играта моментално да бъде спряна. Кадрите не са приятни. Недостатъчно добра комуникация между Кристиан Димитров и Келиан Ван. Махмутович изостава. Не е в зоната си, не с Махмутович. Живата Ел Джимили се възползва от това. Ел Джимили, леко удар на Ел Джимили, неточен. За сега Иван Андонов, въпреки жълтия картон, може да си тръгне спокоен към вкъщи до вечера. Неговата амбиция неминуемо и победата, само че Иван Андонов е на път да загуби и го прави Тобиас Хайнц. Стреля Тобиас Хайнц, 1-0 за ЦСКА. 61-а минута. Вратарския пост отново се оказа проблемен за Левски, а норвежкият гол отново е във вратата на сините, но не от Джонатан Линдсе, този път от Тобиас Хайнц. А вероятно Николай Костов се чуди какво да прави с вратарите си и как да процедира от тук нататък. Твърде много се оказаха докосвенията на Иван Андонов за присъствието, което имаше там от и Фернандо Каранга, но най-вече от Фаетон. А Тобиас Хайнц беше много прецизен. Деликатен дори в своя изстрел Тобиас Хайнц. Норвежецът знае как да вкарва срещу най-добрите. Норвежецът го е правил срещу почти всички топ отбори в страната, откакто се присъедини към ЦСКА. За 25 години норвежец, това е пето попадение в ФБ Лига през сезона, има и 3 асистенции. Още една възможност за армейците, Джонатан Линдсет. Линдсет, спасяване на Иван Андонов. Брилянтна реакция от Андонов и това не е първото му качествено спасяване. Спомнете си намесата срещу Фернандо Каранга през първата част. Защото много хора сега ще посочат Иван Андонов за гола, който Тобиас Хайнц вкара. Само че Андонов в други ситуации се намеса доста добре. Дебют. Евертон. Побутан в гръб от Енис Махмутович. Беше нарушен баланса на Евертон. Драгомир Драганов отсъжда нарушение. Левски трябва да отговори, за да зарадва своите фенове. ЦСКА ще направи всичко възможно. Най-малко да задържи предината си. А както видяхме и преди малко, когато получи добър шанс и от стандартна ситуация да застраши Андонов. Асприля. Напредва Данило Асприля. Изведещо подаване за Фернандо Каранга. Каранга! Още едно спасяване на Иван Андонов. Реално това е трети път, в който Иван Андонов спира съперник един на един. Около четвърт час на редовното време остава до края на Левски ЦСКА. Иван Андонов със сигурност този път трябва да изритва напред и го стори. Дори намира Патрик Габриел Галчев. Леко задържавам по Лаос Каршем. Играта продължава. Мисович за Джавата Ел Джемили. Все още имат и поне като брой смени. Доста варианти. Несторел Маестро и Николай Костов. Но и двамата са ограничени от към
някои липсващи имена. Рикардиньо. Рикардиньо опитва да стреля. Има ли игра с ръка на Рикардиньо? Според Мено Кок, да. Според Драгомир Драганов, това е корнер. Без смисъл. Евертон. Босато избива с една ръка. Тежка задача пред бразилеца. Част от червените привърженици скандират името на Густаво Босато. Вратар, който много пъти е спасявал ЦСКА, вадил е червените във важни матчове, но и вратар, който също е допускал колебание. Но сякаш е по-рядко това се случва. Добре се пребори с Каршием. Паса не стига до Асприя, но е в краката на Хайнц, който прибира топката и извежда Лао с Каршием. Още една възможност ЦСКА с Каршием! Антонов! Каранга! Няма засада! За момент е такава неоцелена. Червените водят с 2 на 0. Фернандо Каранга се разписва срещу Левски. Реализирани от Рамец. Тук категорично засада не може да има. Каранга е най-малкото зад двама души. А ако не, дори и зад топката по време на удара на Лаос Каршем. Трудно тук ще има засада. А това е доста трудно спасяване на Андонов. Галчев обаче беше изпреварен от Каранга. 2 на 0 за ЦСКА. Тобиас Хайнц с гол и още една великолепна визия върху подаването. Хайнц няма да си тръгне за сега поне с гол и асистенция, но беше много ключова част от червената атака. 2 на 0 за армейците. Асприя, Кох и Шакич влязоха до сега, което означава, че остават Баради Деноер, Георги Чурбаджийски, Илян Антонов, Саини Санянг и най-вече сякаш Станислав Шопов. Залески на пейката с Хоакин Фернандес, Борислав Рупанов, Асен Чендъров и Преслав Бачев. Не сините отново не се спълна група заради проблемите, които имат. Шакич. Каранга докосва топката, продължава за Линцет в ляво, свободен е Асприля. Пас е за Данило Асприля, удар на Асприля, греда! Интригата е в двубоя, логично може би надскочи Тибо Вион. Фадига, възможност за Бари, но той е далеч топката. Густаво Босато с приятна за феновете на ЦСКА реакция. Край на дербито, ЦСКА го спечели. Ами, да ви кажа, ние сами се бихме. Направихме, получихме нелеп първи гол. Разбира се, не играхме и това, което можем да играем. Някои от футболистите бяха притеснени. Имаме много млади играчи, отбора ни е млад. Но трябва да дигат главата и да гледат напред. Това е положението. Плюс това, при нас, ние си знаем слабостите. Липсата на трима играчи при нас вече е много тежка. На пейката, като се обърне треньора, има един Фадига, който е по-опитен играч и нищо друго. Така че знаеме къде са ни проблемите, но с оглед финансовото ни състояние трябва да се съобразяваме. Случващото се на трибуните няма как да остане да го подминем. Това, което видяхте вие и изобщо какво може да направи ръководството на Левски в битката с... Да не казваме голяма дума, но футболното хулиганство. Ами, според мен това трябва... Държавата трябва да се справи с това нещо. Ние каквото и да приказваме и да говорим, и това е от много години, това проблем. Мисля, че трябва да анализираме двубоя следващите няколко дни. Имахме своите възможности, но не вкарахме. Мисля, че трябва да създаваме повече положения. И да се опитаме да ги завършим, да вкараме попадения. Мисля, че това е причината. Надявам се, че няма да бъде в главата ни твърде дълго. И че ще премине бързо, защото идва следващия двубой, за който трябва да бъдем готови. Надявам се, че това ще бъде така спечелен. Мисля, че са две причините основни, за които ние загубихме този матч. Едната от тях е, че в предни позиции не създавахме толкова много напрежение на противника, колкото е необходимо. И губихме бързо топките при нашите атаки. И втората причина е нелепия гол, който получихме. Никакво усещане за някакво пренавиване. Мисля, че играчите бяха достатъчно концентрирани. Какво да се хванем? По принцип трябва да сме благодарни на това, което все още имаме. Имаме добри играчи, млади, които могат да променят нещата. Постараваме много в
тази седмица да работим с играчите и да се подготвим за матч с Черно море. Знаем много добре какво ни очаква там. Черно море е един от, и ако не е най-добрия отбор домакин. Много съжалявам. Поемам цялата отговорност за жена.